час 4. След така с ботаническата градина. Това е порядъчно огромна градина. Не просто огромна, порядъчно огромна. Там най-вероятно излизам към обелиска, така че ще продължа по тази алия. Yerba Mate или Lex Paraguayensis. Нямам идея какво значи, но се правя, че чета добре испански. Естествено ще трябва да се хвана и да понауча някаква дума на испански, защото днеска, т.е. нощи, Uber шофьора ми знаеше само hello. Хазяина ми и той като цяло е само на фаза hello. Дълбоките сянки. Определено знам защо тези хора спят тук. И аз бих. Това заграждение тук, леко отстрани, искам да видя съдържанието. Тъпто, че сега искам да вляза вътре. Но не съм убеден дали е възможно. Доколкото виждам, хората си бачкат. Но пък, ако не мога да вляза да видя каква е логиката, толкова много да го поддържат. Може да местите понякога камерата бързо. Който гледаш такьори, съжалявам. Не съм професионален фотограф. Да извъртим. Да, определено обелиска от другата страна. И да, тук определено не се влиза. Как такова? Както е казал един виден български спортист, продължаваме напред. Ето една азиатска перла насред латино георлиците. Не е лошо, никак даже. Лошото е, че ако я пустиш в нейната държава, ще отидеш да си я търсиш, не можеш да си я познаеш. Всичките изглеждат еднакво. Всичките. На испански. Тук следващите паркове, които са такива пак растителни с езера, и викат боскес. Гори. Това значи ли, че когато говорим за дамски гърди, наричайки ги боски, ги определяме като град, разлистена като гора. Интересна метафора. Насред те са тези хубави зеленийки. Приятничко е. Спор няма.
Скоро няма. Приятничко е. Виждам един пичага, дере чори панче. И започвам да изпитвам любопитство. Къде макено се продава тая манджа, защото не за друго, а чори пан стомаха ми скоро ще започне да изисква своето.